Днес е в търсене на първи успех в елита през настоящия сезон. Начало на матча. Иван Минчев. Вляво към Венков. Той ще центрира точно така. След това удар в ръцете на Валентин Галев. Ивайло Димитров го отправи. Втори шут на Ивайло Димитров от близка дистанция. Късното дава указания на своите футболисти. Сега засада няма, защото Бранеков я покрива. Още един удар и това е гол. Славия повежда в 11-та минута на матча. Изключително груба грешка в защитата на Септември и Ивайло Димитров се възползва. Аванс от един гол. Гледаме отново. Ето тук важна намеса на Омар Абуд, който успя да чукне топката към Ивайло Димитров да му подаде. След което Бранеков също нямаше какво да направи. Ивайло Димитров поведе топката в страни. Така нагласи на удобния си ляв крак и с него на нет. Хубаво подаване от дълбочина, но топката дойде малко по-силна от необходимото. А след съприкосновението си с тревата стана лесна за Георги Петков. Той обаче отново при приземяването сякаш усети. Марио Кирев е почти готов да влезе. Ето го резервния вратар на Славия. Принудителна смяна. Едва ли изва двамата треньори Димитър Васев и Златомир Загорчич. 21 минута, нова добра бяла атака. Центриране в наказателното поле. Владислав Романов го извърши. Удобен момент е да видим предишното положение с участието на Омар Абуд срещу Галев. Очакваме сигнала на Георги Давидов. Ето го и него. Иван Минчев, внимание, удар на Иван Минчев и спасяване на Валентин Галев. Хубав момент в матча. Аплодисменти и за двамата. Гира блестящо. Преса на Славия. О, каква грешка! Възможно Славия да поведе с 2-0. Спасяване на Галев. Омар Абуд след това продължава опасността за Галев и изстрел и като по чудо топката не е за втори път в мрежата на Септември. Не може да бъде. Каква детинска грешка допуснаха футболистите на Септември. Има право Галев да се кара на бранителите пред себе си. Георги Йомов е това. Със сигурност съжалява, че Славия не води с 2 гола. Гледаме отново. Валентин Галев разигра късо. Грешката на Генчев, който буквално подари топката на Ивайло Димитров. Галев плонжира, спаси. След това Омар Абуд видя непокрития Йомов, чието удар обаче се оказа неточен. Голям пропуск на Йомов. Добре го видя Омар Абуд. Йомов, разбира се, искаше... Подходи хитро в тази ситуация Биси, ако трябва да сме обективни до край. Борис Галчев. Центриране на Галчев. Удар с глава! Получи се зрителна измама в първия момент. Крис Гади държи се за главата. Страхотна възможност за Септември, само че топката не е във вратата на Кирев, който не мръдна. От външна страна на неговата мрежа премина удара на Крис Гади. Троф, Йомов и Биси чакат центрирането на Иван Минчев на близката града. Биси атакува топката. Венков. Няма нарушение. Играта продължава. Йомов. Прекрасен дрибъл на Йомов. Подаване и след това към Ивайло Димитров, който е съборен в наказателното поле. И това ще бъде дуспа. Жълт картон е показан на Александър Бранеков. Втори жълт, което означава червен картон. Помните, че през първата част Александър Бранеков получи един лек жълт картон, така да се каже, след съприкосновение с Биси, който пада. Повали Ивайло Димитров. Гледаме. Още веднъж. Да, посягането е срещу Ивайло Димитров. Той влизаше на скорост. Гледам обаче дали нарушението не започва отвън. Дали нарушението не е на самата линия или извън. Валентин Галев е съсредоточен. 62-а минута, удар и 2-0 за белите. Иван Минчев. Галев 2-0 за Славия.
Ще видим още няколко повторения, разбира се, на нарушението. Тук е важно къде започва нарушението, не къде свършва. И остава достатъчно голям успех. Атака на Славия през центъра, възможност за удар от дистанция. Иван Минчев с подаване и за малко топката да попадне за трети път във вратата на Валентин Галев, който получи предпазната кора да му е помогнала. Нямаше засада при подаването. И ето тук вече бе невъзможно Ивайло Димитров да прибере краката си, защото бе посегнал. И Валентин Галев се наниза. Топката е изпратена в ляво, където Чикозин Бабладе връща назад. Удар от дистанция в ръцете на Валентин Галев. Да, може да си позволи подобно отиграване Кръстев. Добра атака на Славия. Йомов търси Калоян Кръстев и фрапантен пропуск на нападателя. От чиста позиция изпрати топката над напречната града. Нямаше и засада. Много добри долу. И това е всичко. Славия спечели първата си победа през настоящия сезон. Успех с 2-0 срещу Септември в столичното дерби на